Твоя ден продължава. Предстои ни разговор с политическите анализатори Ружа Смилова, която е на пряката ни връзка, и Любомир Стефанов, когато очаквам всеки момент да влезе в студиото. Започваме с госпожа Смилова. Здравейте и добре дошли в ефира ни. Какво може да обобщите от последните няколко дни? Изключително остър сблъсък наблюдаваме между президента Румен Радев и изпълнителната власт в момента в няколко посоки. Едната е, разбира се, визитата на Зеленски, украинския президент у нас. Другата посока е вече, бих казала, и референдума на Възраждане за отлагане на еврото, защото президентът взе отношение и каза, че наблюдава сякаш страх в някои политици с това си решение да го отхвърлят. Президента Радев ясно се позиционира като опозиция на изпълнителната власт в момента, като опозиция на настоящото мнозинство, като позициите му се припокриват почти напълно с тези на Възраждане, което пък ще постави проблем пред БСП, които също се приплъзват по посока на Възраждане. Наблюдаваме едно формиране на един анти-евроатлантически блок, съставен от Възраждане, БСП в парламента и президента Радев от друга страна. И аз очаквам сблъсъка между тези два блока, между про-евроатлантическия и така скептичния по отношение на задълбочаващата се евроинтеграция на страната да се задълбочава. Добре, господин Стефанов вече тук при мен в студиото. Здравейте, здравейте на вас. Сега, тази позиция, която заема президента Румен Радев и тази ниша, също заема ли такава ниша, влизайки в диалога и заставайки съобразно на страната на Възраждане по отношение на референдума? Според мен той си играе собствената писта. Това, което отработва като... Целта каква е обаче? Целта ще е видите първа. Според мен опити за политическо инженерство. Не бих казал, че са свързани с собствен политически проект. Също така бих казал, че са преувеличени слуховете, че се опитват да отцепа някакви кметове или да лансира други по някакъв начин да прехвърля авторитет, тъй като опита му трябва да го научил вече, че това не върда нищо добро. Според мен, за съжаление, една очевидни отговор е най-верния. Просто е убеден, че това е правилното. Това е правилното. Така смята той и смята, че голяма част от българските граждани биха го подкрепили или го подкрепят, като разчита по този начин сигналите. В този смисъл, госпожо Смилова, популизъм ли се наблюдава в ходовете на президента с идеята повечето български граждани да подкрепят неговите действия и по отношение на въоръжаването на Украина, по отношението на войната, той се изрази военен конфликт, оттам и дойде сблъсъка на тази визита между двамата президенти, Зеленски и него. Да, има доза популизъм, още повече, че президента Радев стъпва на проучвания, които посочват, че българите са най-малкото разделени, ако не и наистина по-скоро на страната, на едно мирно разрешаване на конфликта. Но трябва да кажем, че тази позиция започна да става доминираща в резултат на активното промотиране на тази позиция, именно от най-високи места, най-вече от президентството, излъчените от президентството служебни кабинети. Тази позиция обаче беше много ясно демонстрирана като напълно несъстоятелна една фронтална среща, така един фронтален сблъсък между президента Радев и Зеленски. Искам да кажа и още нещо. Радев използваше една такава двойнствена стратегия. Едно говори тук, съвсем друго говори пред нашите външнополитически партньори навън. Неадекватната оценка на ситуацията, когато трябваше да се изправи пред един лидер на свободния свят, какъвто в момента се явява Володимир Зеленски, той не си даде сметка, че тази липса на кохерентност, тази несъвместимост на двете му позиции, тази за вътрешната публика и тази за външната публика, по особено ясен начин ще уязват неговата миротворческа позиция. Добре, господин Стефанов. За мен Румен Радев продължава да има проблеми с политическото тълкуване на войната в Украина.
защото, между другото, аз очаквах срещата с президента Зеленски да завърши с оня въпрос, да го попита Зеленски, още ли смятате, че Крим е руски? Тъй като, както беше го подкарал Румен Радев, вървеше в тази посока. Едва ли не, не се чу този въпрос. Да, едва ли не да кажа, че всъщност Русия си е в правото и това, което прави в Украина, едва ли не е исторически оправдано или там куп други аргументи, които сме чували. Нещата вървят по няколко линии. Едното е хибридната война, в която, за съжаление, Румен Радев волно или неволно участва като българския мегафон, петата колона. Не мисля, че той го разбира така, не мисля, че и го би го приел, разбира се, като критика, но отстрани изглежда така. Колегата е права, че той в България дума едни неща, като отиде навън, когато ходеше, вече трябва да казваме, тъй като и с вас сме си говорили, че той ходеше, защото нямаше който трябва да ходи. И в момента за това се чувства леко пренебрегнат, тъй като конституционната скоба казва, президентът подпомага дейността на правителството с всичките му функции. Той няма собствена политика, той не участва като четвъртия гъл в триъгълника. Затова тази криза е изкуствена, спешно раздухана. Що се касае до референдума? Възраждане и президента работят с нещо много просто, много грубо, за съжаление, обаче винаги налично и готово за манипулация. Това са страховете на хората. А българските политици, които реализираха до голяма степен ключовите постижения на прехода, членството в НАТО, в Европейския съюз, интегрирането ни до някаква степен и продължаващото такова, продължават да смятат за даденост, че българите разбират Европейския съюз и ползите от него, че разбират демокрацията и ползите от нея. И поради тази причина едва ли не високомерно подхождат, ама как така, който не подкрепя еврото, вие луди ли сте, не разбирате ли, не четете ли, не знаете ли? Отговор е не, не, не и пак не. Образователната система, обществото, комуникационните канали, самите политици не достават достатъчно информация за подобри разбирането. И за това, работейки с страхове, е тук резултат. 470 000 истински подписа срещу някакъв на практика противоконституционен въпрос. Обаче тук вина не носят ли абсолютно в реда на тези мисли и настоящите управляващи? Говорим постоянно за разяснителна кампания. Хващам се буквално пример еврото. Има отделени заделени средства за разяснителна кампания. На този фон се проведе кампания, то в контекста на предизборната кампания за такъв референдум. Тези 400 000 подписа, с точност не ги казвам, Радев казва, половин милион българи се подписаха там. Тази кампания се случи. Обаче не се случва разяснителната кампания, в която да се обясни на хората достатъчно ясно и на достатъчно също толкова силен глас. Какво е това евро? Какво е това еврозоната? Къде са позитивите? Къде са и негативите? Това говорим. Кампанията, която проведаха Възраждане за набиране на подписите, те се хваляха, че са над 600 000, след проверка се оказа, че има 130 000 невалидни, да. Станаха 472-3 000. Да. Повече достатъчно. Трябва да се уважава волята на тази част от нашите съграждани, които са взели активна позиция. Те имат право да се изказват. Въпросът е по какво? И тук вече нивата на компетентност. И дали информацията, с която разполагат, и тук вече правят към това, което вие казвате, им позволява да вземат решение. Нашите международни спогодби и Конституцията ни казва, че по тези въпроси референдум не може да има. Обаче нашето членство в Европейския съюз не ни обвързва с срокове, когато сме готови. Затова сме с механизъм за дерогация. И ние, и Румъния. Когато сме готови, никой не е казал 25-та, никъде не го пише. И с това спекулираха Възраждане. Те не са правили кампания, която да каже защо еврото не е полезно за България. Те правиха кампания, която да каже, че едва ли не вземайки ни лева, ни затриват държавата. Което е дивашки популизъм. И абсолютно безпардонно лъжене. Нито французите станат по-малко французи, нито белгийците, нито холандците, нито австрийците, да ги караме всичките подред. Въпросът е, има ли достатъчно силен глас на отсрещната страна, не, за да не се дадат и другите аргументи? Не, няма такова нещо. Има пренебрежително отношение като към хора, които са недостатъчно компетентни, неграмотни, едва ли не глупави, които не правят това малко усилие да се ограмотят сами. Няма нужда от хората да го правят това нещо, тъй като те си имат други неща, с които да се занимават. Госпожо Смилова, това не допринася ли за наистина голямото разделение в обществото ни? Аз го виждам и не само като журналиста, и като човек с среда около себе си, социална, с хора, които се среща и говори. Хората са изключително, изключително разединени в този момент. По темата с войната в Украина, по темата за еврото, по темата за референдума, конкретно за отлагане на еврото. Мен се иска тук да подчертая отговорността на политическия елит за това разделение и конкретно да спомена
така, ролята на водещата партия в страната ГЕРБ, за това, че често не се провежда кампания, не се прави разяснение на позиции, които по една или друга причина биват възприемани от ръководството на тази партия като непопулярни каузи, които могат да увредят електоралните интереси на тази партия. Това го видяхме 2018 година, когато започна кампанията на ВМРО, на тогавашния коалиционен партньор на ГЕРБ срещу Истанбулската конвенция. Видяхме го, когато от същото място тръгна атаката срещу стартирането на преговори за присъединяване на Северна Македония към Европейския съюз. ГЕРБ стояха пасивно и чакаха да видят какво ще се случи, да не кажа и по-силна дума, а именно, че правейки си сметки за оцеляване по-дълго време във властта, бяха готови включително да поддакват на подобни популистски каузи. Виждаме нещо подобно и сега. Няма позиция. ГЕРБ минал за възможно най-бързо влизане в това. Сега, дали ме чувате? Казвам, че ГЕРБ и в момента номинално подкрепят влизането възможно най-бързо на България в еврозоната и в същото време не виждаме тази водеща политическа партия да води особено така активна кампания. Благодаря ви, госпожо Смилова, за това, че се включихте в ефира ни. Моля ви само следващия път елате в студиото, защото очевидно връзката накъсва. Успешен ден ви желая. Господин Стефанов, с вас да продължим и да завършим разговора. Виждате ли това, което сподели госпожа Смилова? ГЕРБ искат да влезем в еврозоната. Те даже го лансират като абсолютно техен принос, основен приоритет. Същевременно обаче госпожа Смилова каза, че някак стоят отстрани и не влизат ожесточено в дискусиите, които наблюдаваме през последните дни. Аз няма да хвърля само по тях камъни, тъй като анализатори не трябва да гледаме цялата палитра. Всички партии в парламента си правят, както казват гражданите, пас по темата. Това обаче защо е? Заради предстояща предизборна кампания и популистични подбуди или по принцип са по-плахи, когато виждат едно сериозно разделение в обществото по дадена тема? Няма разделение в обществото. Гражданите искат еврото, тъй като в България всички сделки и транзакции на всяко едно ниво от години са в евро. Кредитите го правят. Кредитите са в евро. Така, кола се купува в тези пари, апартаменти, ипотеки, какво се сетите. Даже като си видите извлеченията от банката, като теглите от банкомат пари, излизат обърнати парите вече. И то не от вчера, от онзи ден, от няколко години. Просто никой не го прави тези неща впечатление. Въпросът е защо политиците наистина не вземат тези, които са в представителното, включая законодателното тяло, активна позиция. За мен е, пак казвам, чисто пренебрежение, отчасти мръза, отчасти дребнави игри, които нямат нищо общо с стратегия. Стратегията би била да използват местните избори, когато вече ще контактуват на едно доста по-близко ниво с гражданите, между мете, между редовете на местните проблеми, да им обяснят, че не цените няма да подскочат, не инфлацията няма да им изяде спестяванията, не няма да станат по-бедни, нито ще станат безработни. Напротив, обратното ще се случи. Тъй като оставяйки Възраждане на терена, обяснява каквото си иска, всъщност, тъй като, както вече казахте, никаква кампания не правят освен популистка, това се налага като императивно. Едва ли не, взимайки еврото и ще ни изпихне икономиката, виденовата зима отново на хоризонта и какво ли още не. Нищо подобно няма да се случи. Само, че политиците трябва да рязко да си извадят прашасалите умения, да обясняват на нормален език, достъпен всеки дневно на гражданите, които се срещат по местните избори кампанията, какво точно следва. Ама едно, две, три, те са пет неща, не са 55 неща. Тъй като има две много разминаващи се линии на обговаряне на тази тема. Едната е за държавата, другата е за гражданите. Гражданите искат, но не разбират защо, а държавата след две години ще е готова. Само, че държавата и гражданите не са две автономни тела. Ние сме държавата. Гражданите данъкоплатците и политиците, свързващото звено, те трябва да обяснят как на институционално ниво държавата е готова и тези институционални благини как се превеждат абсолютно нормално на всеки ден български език за всеки един от. Как ще продължи от тук нататък този политически процес? Каква е прогнозата ви? Доста мащабно звучи този въпрос, но казвате разделение. Според вас няма по отношение на еврото, обаче имаме разделение по отношение, смея да твърдя, за войната в Украина, за въоръжаването на Украина. Ужесточени разговори се водят в социалните мрежи, които, между другото, за беда или пък не, се превърнаха в невероятно добър източник на усещане на нагласите.
Вижте, според мен това е пореден епизод на социалките феномена, всеки сам си преценя. Ние българите сме с мнение по всичко, както знаете, и то солидно мнение. Това, че не е аргументирано, обаче не ми прави впечатление. И Фейсбук замени феномена, който беше преди развален телефон или един човек ми каза на пазара, докато чакаха на опашката. И много по-трудно можеш да се бориш с него. Да, критичното мислене, разбиране, функционално, грамотно, всичките проблеми, за които сме говорили, които се решават със системата на образованието. Но войната в Украина, според мен, не ни разделя. Президентът Зеленски много правилно го каза на нашия президент, който някак си продължава да се изживява като алфата и омегата в тази държава, без да разбира, че неговото място е да на подкрепаща роля да бъде, така да се каже. Защото когато една държава във война, всяка една помощ за нея да защити територията си, гражданите си и инфраструктурата си е безценна. Ние не въоръжаваме Украина, за да хвърля бомби по Москва. Дайте да се разберем. И нека всички да го разберат. Ние помагаме на Украина да си пази територията, гражданите и да върнете 200 000 лица, които са отвлечени. Да предотврати неща като взрива на изолирна стена, да предотврати евентуално някакви други по-катастрофични ужасяващи неща, които могат да се случат. Аз не съм видял руски танкове или самолети да поставяте украински да нападат Русия. Това са елементарни доказателства. Търсят се някакви дълбоки конспиративни теории, дълбоко фалшиви новини, монтирани образи, какво ли още не. И пак фундаментално непознаване. Запада срещу изтока. Русия са добрите, Запада е лоша, иска да изкриви всичко руско и да ги направи либерастващи, някакви антихора и да ги разчовечи. Няма нищо подобно. Разказът е много прост. Има държава, която е нападната напреко всички договорености, подписани от нейния съсед, гарантиращи именно сигурността на тази нападната държава. От тук нататък е въпрос, да, в един момент и на преговори. Само че докато стигнем до преговори, очевидно трябва да умрат много хора, за съжаление. Това е ужасяващата равносметка. И проблемът е, че в Русия няма как да има обществен натиск, това да се случи. Натиска може да е само от страната на цивилизованите човешки взаимоотношения. Благодаря ви, господин Стефанов, за този разговор, за този анализ. Продължаваме с една бърза реклама, уважаеми зрители, и ще си говорим пък за другия феномен – изкуственият интелект.